да? Хора за тебе. Ами се правиш на голф четворка, залепена шторка, бе. Да удари едно фасилно слой да прави зама. Спирам се смаза на голф четворка, бе. Абе, педерас! На момче педерас не са викама. Какво ми каза? Хубав си, хубав. Какво ми каза? Направо спирите се. Мушки. Айма. О, краката ми червени, направи го. Айма. Пусти ме вече. Ма бих ти, Чакай, ма. човек, престани. Ама айч, дали ще ма бих ти? Аз как ще галя? Ай, Марей. Те са на сестра ми, ма. Къде пиши? Чувал, ма. На то чувал. Бъде, бях толкова. Я отиди при Таля. Я отиди.